майка ти де, Коля, внимавай, тук тази дупка. Майка ти де, баба, гледай кафето, всичко ми фръкнава. Мама ти де, баба, и буклуците де, баба. Ей, хе, бах, твоята майка, бах, всичко, гледай ко стана. Дано умрете, неба, вашата майка, неба. Ей, бах ти майката. Гледай тук кафето, ко стана. Ей, бах, твоята майка. Видя ли е дупката, Колю? Мама ви деба, дано да умрете, неба, вашата майка и буклуците ви деба, бе.